Не човекът на Юли Тонкин. Това е моето 365-дневно предизвикателство, в което всеки ден, с едно единствено изключение, давам на вас и на себе си по една бърза тактика за мотивация и успех. И днес е ден 244. Предизвикателството на Юли за днес. Очите ти могат да различат над 10 милиона цвята. Речта ти е съвкупност от неуморната работа в перфектна синергия на 72 мускула. Ако събереш силата на всички мускули в тялото си и ги насочиш да бутат в една точка, можеш да бутнеш 25 тона. Имаш 206 кости, които ти позволяват да правиш буквално каквото искаш. Да се движиш и най-вече да се изразяваш по най-уникалния начин. Твоя начин. Можеш да различаваш над 10 000 различни миризми. Човешките пръсти са толкова чувствителни, че ако бяха с размерите на Земята, спокойно бихте могли да усетите разликата между къща и кола. Грижи се за своето тяло. Грижи се за своята вселена. Тя го заслужава. Ти го заслужаваш.